Здравейте, приятели! С радост ви съобщавам, че започва лятна промоция на моята книга «Йогата лекува». Безкрайно съм щастлива да споделя това с вас, тъй като досега никога не е правена такава промоция. Книгата в момента е на промоционална цена от 20 лева. С какво? С включена безплатна доставка. Много добре ме чухте. Книгата може да си я закупите само за 20 лева и доставката е безплатна. Такава промоция до сега не е правена, затова закупете я сега, възползвайте се от намалението, ако пък вече имате, това е най-добрият момент, в който може да я купите и да я подарите на ваш близък. Какво е ценното на тази книга? Първо, тя е изключително подходяща за подарък, тъй като е с твърди корици, изключително луксозно издание, с цветни илюстрации и изключително практична. Това не е книга, която да прочетете и да я зарежете. Това е книга, която може да ви помага, примерно, този месец имате нужда, имате изтръпване в крайниците, има йога за тази, на тази тема. Или, примерно, искате да отслабнете, или имате проблем със съня, или паника атаки. Това е практическа книга и може да я ползвате години наред. Това е ценното на тази книга. Не залита много в духовната част. По-скоро е как йога помага на физическо и на психосоматично ниво. В нея, разбира се, съм описала и кратка история за мен, която със сигурност ще ви бъде много интересна, така че побързайте и се възползвайте от промоцията. Всичко, което ви е необходимо да знаете, ще го оставя в описанието под линка. Как да поръчате книгата, къде да откриете повече информация за нея. Съдържанието на книгата може да разгледате в сайта sensip.org, така че тази информация ще бъде достъпна за вас. А ако вече искате да поръчате книгата, jomba.sensip.org е имейла, на който може да пишете, за да си направите своята поръчка на книгата. Какво е необходимо? Необходимо е на този имейл да ми изпратите вашите две имена, да ми изпратите адрес на куриер, било то Speedy или Econt, адрес, който е на техен офис, който е удобен за вас, и телефонният ви номер. С тези данни аз ще мога да ви изпратя книгата и да ви дам обратна връзка, че книгата е изпратена. Побързайте! Прекрасно лято ви пожелавам с тази книга!